скъпи, драги зрители! Добре дошли в епизод номер 2 на Ивка Бебе подкаст. Кой ми е на гости? Защо ми е на гости? Даже нямам търпение да те представя, защото искам сам да се опишеш. Да, искам сам да се опиша. За мен ти си танцор. Секс икона. Най-хубавите крака в ТикТок. Момче, което се гримира по-добре от повечето жени. Въобще не само в България, ами на Балканския полуостров. Как би се представил ти с две думи? Знаеш ли, аз с моите приятели много често коментирам тази тема и си казвам, че аз съм един най-обикновен тапак. Което мисля, че е много добро като описание за мен, но всички неща, които казах, да кажа, че ми харесаха. И ти подхождат. И ти пасват. Ги казваш, кой съм аз да ги отрека? Така, скъпи зрители, който не е запознат, това е Любослав Стоев. Има супер много последователи. Има супер много последователи в ТикТок. Има YouTube канал. Има собствен бранд за мигли и за някакви други неща, които аз не съм запознат. Само за мигли ли? За момента, да. Аз знам, че ще искаш да пускаш вибратори нататък, разбираш. Още е рано и ако го правя, най-вероятно ще е в колаборацията с теб, така че... Точно така, ще пусна. Не сме го обсъдили, още не е станало на въпрос. Едно малко щастие за жените. Да, да, да. За време. Теб най-вече. Да, много се радвам, че съм на гости, много ти благодаря. Ти дойде от много далеч. Имаше сутринта изпит. Яни, разкажи всъщност какво ще правиш, защо ходи на изпит? Ходих на кандидат студентски изпит. На дърти години да реши да търсите. Дърти години, я ми кажи кой на... 9-8. Дърти години, айде сега. Просто реших, че е време да запиша нещо, понеже когато завършвах през 2017-та, нямах финансовата възможност да направя. А в момента имам и възможността, и желанието. Супер. И реших да го направя. Тоест, никога не е късно да станеш заразил. Абсолютно, никога. Искам ти палци, ще влезеш, аз съм убедена от това. Нямам притеснение относно това. Нали в Пловдив? Да, в Пловдив. В Пловдив, май ни пазете се от тук нататък, защото една малка фурия идва... Не малка. Не много. Май голяма фурия идва ваше. 184 см. То затова това крак е... Пак ти казвам, ти можеш съвсем спокойно останеш на лице на Виктория Сикрет. А не. Отказваш им. Отказвам. Нека да започваме, подготвя съм ти не само въпроси, ами така и лека, леко кинки неща. Той само да каже на хората, че през цялото време се опитваше да ми хване павчицата и да види за какво става въпрос. Това е защото имам някаква представа коя си ти, какво така правиш ли? И какво ме очаква. Знаеш ли какъв е проблема? Аз имам представа кой си ти. Давай тогава да видим кога, дали са, ни съвпадат. Започвам с по-леките така, по-обраните неща. Да. Как би наредил думите любов, слава и пари? Любов, слава и пари. Да. Ами бих сменил местата единствено и само на парите и славата. Славата може би ще отиде на последно място. На първо място е любовта. Защото смятам, че любовта е движеща сила във всяко едно нещо, което правиш. Смятам, че трябва да правиш всичко с любов. Парите са необходимост, няма как без Абсурд. Тях. Абсурд. Хубаво, че си го признаваш. А, не, нямам никакви проблеми с това. Смятам, че всеки един човек обича парите по един или друг начин. Честно изкараните, разбира се. Да, все пак сме в България. Ние единствено е само честно изкарани пари. Да. Тук е произлязла тази фраза. Честността. Кога любовта за теб би била на първо място? В кой етап на живота ти? В момента, в който ти преноси около 22, 3, 4, 5 или малко по-нататък? Говорим за любовта към партньор? Да. Ами, това е нещо относително, защото ти не можеш да контролираш това, кога ще срещнеш любовта. Аз съм с отворени ръце, обятия, както се казва, когато тогава. Винаги съм готов да обичам, винаги съм готов да давам от себе си. И нямам търпение всъщност. А ако трябва да избираш между кариера и любов, кое би избрал в момента? Определено кариера. Ето виждаш си, че ти издава това въпрос. Ами, може би така мисля, защото на този етап там ми е фокуса. Да. Нямам нещо, което да ме дърпа към любовта. Друг партньор. Това, което ми е интересно в момента е да се развивам чисто професионално като човек. Своите качества, нещата, които правя. А мислиш ли, че по професионалния ти път можеш да срещнеш любовта? Вярвам силно в това. И аз вярвам в това, защото маля ти като заговори направо, ти светеха очите, човек. Съвсем различно. Може да се случвало по някакъв начин. Случва да, ти се. Да. Ти сега в момента влюбен ли си? В друг човек не. Освен себе си. Не, не съм влюбен в себе си. Обичам себе си, но... Това е важно, да обичаш себе си, но в смисъл сам си. Не се занимаваш с... Не, в момента нямам никой до себе си.
Точно това. Опитвам се да го измъкна по някакъв много тънък начин. Хубаво, че се оказа сам. Ами, знаеш ли защо? Много пъти са ми го задавали този въпрос. Дали в TikTok, в Instagram, навсякъде по социалните мрежи. Аз не обичам да коментирам личния си живот. И не защото ме е срам или имам притеснение от това, а защото смятам, че той затова е личен да го живея, колкото и да е клише това нещо, си е самата истина. Абсолютно личният живот е, за да е личен, но ти си публична личност. И хората има интересно. Ами, защо или не се определяш като публична личност? Не. Разпознават ли те хората по улиците, като ходиш? Да, между другото, много рядко се случва някой да има смелост. Не знам дали енергията, която имам и изобщо излъчването, докато ходя, докато просто стоя някъде, така е такова, което по някакъв начин притеснява хората, но рядко се случва някой да ме заговори. Трябва да ти призная нещо. Когато за първи път видях твоя клипче, аз мислих, че супер bad bitch vibe. Ами аз съм. Не си обръх. Той също се страшна душичка. Ти си страшна душичка. В момента, в който почнахме да си пишем да имаме някаква комуникация, аз викам, леле, супер грешна представа за теб. Да, чувал съм го и преди. Излъчването ми е такова. Може би давам някакви грешни сигнали, или пък това е нещо, което просто ми идва отвътре. Може дори да е защитна реакция. Не знам. Точно това ще ти кажа. Може би е търсен ефект при теб. Не е търсен. Може би несъзнателно получен обаче ефект. Добре. Хубаво. Мачкали сте в училище по някакъв мачкали начин? Да. Да си има някакъв тромоз. Да. Смятам, че всеки, почти всеки е преминал през някакъв вид психически тормоз. В училище надявам се да не е минавал през физически, защото това вече е прекалено отвратително. Да, не само в училище, по улицата, навсякъде. А в момента слушал ли се? Да, смятам, че и ще се случва. А как се справяш с това нещо? Защото това са сериозни неща, човек. Значи, преди наистина ми оказваше огромно влияние това върху моята самооценка и си казвах, добре, какво ни ме наред, защо хората, нали, имат проблем с мен, какво толкова съм им направил? Да, защо точно аз? Аз просто съществувам, което наистина не можех да разбера. Но има един момент, който смятам, че всеки един човек трябва да достигне до този момент. Аз радвам, че съм достигнал по-рано, благодарение на събитията, които съм имал и случките, опита в живота ми. Трябва да осъзнаеш, че ти живееш този живот единствено и само за твоето щастие. Абсолютно. Не за на някой друг, не за да се харесаш на някой не друг. Не за всеобщото благо, също така. Абсолютно. Което е много важно. Так, живееш този живот. Да ме за това, ако ще стана много сериозен разговор. Не искам да забиваме в някаква негативна тема. Искам да си говорим за свежи неща. Радвам се, че ти си такъв свеж човек. Въпреки, че предполагам, ти се случвали много гадни работи. От тук нататък ще се случва. Може би ще ми се случват все по-гадни. Но... Естествено, живота е кучка, човек. Абсолютно. Обаче важното е, че ти запазил си. Че аз съм по-голяма. Цък! Ей, това ми хареса. Така, секс за една вечер или гушкане през вечер? Защото всяка вечер е прекалено много. Не може ли секс всяка вечер и гушкане всяка вечер? Искаш, ако е с любим човек, да. Чакай сега, то гушкането идва след секса в повечето случаи. Има хора, които не обичат. Ти обичаш ли? Обожавам. Аз това човек, ли е което? Да, мога дори да не правя секс, честно казано. Само да се гушкаш и излага. Излага брутално, но да, това няма да го коментираме. Имам предвид, че наистина аз харесвам романтични неща, такива мили моменти, прекратки, гледане на филм. Значи ти си една малка романтична душа. Аз съм дева. Оу, трябваше да започна. Асцендент везни. Да. Аз знам, че ти си везни. Да, ние за това се харесваме. Между девите с везни много добре си пасват. Сестра ми е везни. А, и? Кво? Ти обича ли се гушка, защото аз обичам? Ами честно казано, не ми е направило такова впечатление. Не е много любвилна. Може би чакат правилния човек, защото аз е така доста, може би, 10 години говорят и в моя полов живот, защото все пак, нали? Аз не съм обичала се кушкам. Сега обичам. Вече смяташ ли, че това може би е пак вид защитна реакция? Ами 100%. Винаги ме е било страх да не ме нараният. Не съм оставала да спя при някой. Влизаш ли в обувките на сатаната? Влизам ти, да. Смяташ ли, че може да има моногамия при еднополови взаимоотношения? Знаеш какво е всеобщото разбиране е за еднополови взаимоотношения? Някакси мои познати и приятели винаги са ми казвали, че абе, те се си изнаверяват, се такова. Ти какво мислиш по въпрос? Ами, честно казвам, аз смятам, че има моногамни взаимоотношения при всички хора. Няма значение сексуалната ориентация на един човек, затова той дали ще е моногамен. Mm-hmm. Всичко опира до неговите желания, разбирания,
и нужди. Аз лично мога да кажа за себе си, не мога да кажа за другите хора, но мога да кажа, че аз съм един пример, който е моногамен. Аз съм човек, който е моногамен. Да. Искаш да ми кажеш, че никой не си изневрял при живота си. Закълни се. На тая камера? Да, ето. Заклевам се. Заклех се. Заклех се. Това е страхотно, защото живеем в едно общество, което някакси не разбира моногамията, според мен. Или просто се страхува от нея. А ти страхуваш ли се от това да бъдеш цял живот с един единствен човек? Малко страшно звучи. Наистина звучи малко страшно, да, когато си замислиш. Но ако е правилният човек, което няма как да знаеш дали е правилният човек. Това е работа. Да, но ако се усещаш добре с този човек, ако той те кара... Ако ти дава всичко, от което имаш нужда, да. Защо смятам, не? Да, абсолютно. Ти си готов да се обръчеш цял живот. Защо да го търсиш някъде другаде, след като го получаваш вече? А добре, не мислиш, че след някакво определено време това писва? Може би. Не съм стигнал до там, но предполагам, че да. Значи след 40 години ще те поканя отново да ми кажеш какво беше. Чак до тогава ли ще чакам? Нещо ново да ми се случи, да дойда да го коментирам. Пак. Ами, айде да но пожелавам ти. А търсиш ли любовта? Или по-скоро чакаш тя да намери? Ох. Ами май по-скоро чакам тя да ме намери, защото аз не съм човек, който обича да прави първите крачки. А и не само първите крачки, не обичам да досаждам. Mm-hmm. Изобщо не обичам. А не мислиш ли, че досаждането на някаква степен не е показване на интерес? Да, но аз не мога да го правя. Не знам защо, имам някакъв стоп, който... Как прави? Да. Имам някакъв стоп, който аз не мога да си обясня. Не знам откъде идва, на какво се дължи. Но просто съм такъв. Ако имам интерес към някого, така. Със сигурност той ще разбере, но няма да бъда нагъл, няма да бъда нахален. По какъв начин ще покажеш, че имаш интерес към някого? Ами чрез отношението ми към него не бих бил... аз те харесвам. Да, смисъл това. Ти със сигурно 100%. Не бих бил такъв. Да. По-скоро бих показал с отношението към... Защото аз не съм много топъл към всеки човек. Да. Определено смисъл това си личи. Да. А как показа последно, че харесваш някой? Ами... По какъв начин? Чрез даването на моето внимание, време... Викаш, кучко, давам ти внимание. Не, така, че, реално, замисли се, че вниманието... Внимай. Т.е. времето така. И информацията са най-ценните ресурси на човек. Но спорим факт. Хубаво е, че ти го осъзнаш, дали и хората среща го осъзнават. На тази крехка възраст. На тази крехка възраст. И с това отдеве казах тяло. На дърти го и сега на крех, да, аз не знам какво говори. Няма значение, викай ми както поискаш. Да. За мен някакси взаимоотношенията между хората са толкова вече изтъркани, толкова са преминали в социалните мрежи, че живата ни комуникация е пропаднала тотално в туалетната. Ти, като се виждаш с хора, не само в любовен аспект и говор, като се виждаш с хора, по-трудна ли ти е комуникацията, откакто има социални мрежи, откакто си малко по-вайрал? Не. Или... Не, честно казано, не. Даже напротив. Мисля, че това е нещо, което ми се случи. По някакъв начин моите видеа да достигнат до повече хора и повече хора да знаят кой съм. Дори ми помогна, защото преди бях по-свит, отколкото съм в момента. В момента нямам чак толкова големи притеснения, въпреки че съм си една притеснителна девичка, да. Която... Да. Хората, но... като гледат, въобще няма си помисля, че съм притеснител. Ама хората да си мислят каквото поискат. Ти имаш, създаваш един образ, който обаче държиш до последно някак си. Смисъл, имаш ли разлика между образа, който показваш в TikTok и образа, който си ти? А не, това, което показвам, е част от мен. Да. Аз не съм чак толкова добър актьор да изиграя нещо, също което си. Не е в мен. Ами, може и така да... Но не говорите, че имаш актьорски смисъл за ложби. Луната ми е в лъв. 100%. Това нямам идея какво значи. Ами, може другото. Доколкото знам, така? Трябва да занимавам с нещо, което е... Арт. Пред камера. Ами, и на сцена. Добре ти се получава. Продуценти, моля ви, направете нещо по въпроса. Да, Калми. Има ли злоба в гей обществото и защо? Говоря между гей обществото, между самото общество. Смятам, че има, да. Смятам, защо? Че има във всяко едно общество. То като цяло, но лично аз ти говоря, защото аз съм ходила съм на гей събирания, ходила съм в гей клубове и някакси там има едно напрежение, което се усеща, за съжаление.
Възможно, аз не съм присъствал на такива събития. Не ходиш, не защото не искам. Така. Дори тази година исках да отида на Прайда, но просто... Аз също. Имах така неприятни събития в моя живот, които да. Няма нужда да коментираме, свързани с моето семейство. И нямах възможността, но някой ден ще отида. Защото мисля, че е супер забавно. А ти срещаш ли подкрепа по-скоро от, пак от гей обществото? Или по-скоро се държиш на страна, не искаш да не. Влизаш вътре. Не, нямам проблеми с това да комуникирам с други хомосексуални хора по никакъв начин. Да. Напротив, имам хора, с които така съм завързал контакт, не мога да кажа чак приятели, да. Но имам хора, с които ми е приятно да комуникирам. Това е страхотно. Mm-hmm. Защото бях чела наскоро в един форум, хората бяха написали, няма толкова злобен човек, колкото един гей. И аз бях коментирала отдолу, че жените им в повечето случаи на семейни сбирки се изяждат повече газовете, отколкото гейовете, някога въобще. Така че хора някакси обичат да слагат едни етикети. О, много и след обичат. Това да казват, те гейовете и лесбийките примерно са супер зле, супер интриганти, супер кафари. В повечето случаи само гейовете. Някак си нищо против всички да. Хомосексуални жени, да. Но някак си са така, те са малко по те са, благопомазани. Да, те не, те не изяждат толкова хейт. Не, знаеш ли защо според мен защо е така? Защото думата гей хваща и жените, и мъжете. А пък в България някакси още не сме свикнали, че гей казват и на... В България не сме свикнали, че изобщо има други сексуални ориентации. Хората... Мислиш ли? Да, знаеш ли, имах една идея да започна поредица в TikTok. Образователно, силно казано, но доколкото може да се нарече такава, хората изобщо не са образовани на тема сексуална ориентация. Аз също а те самите имат такава, което е... Някакъв парадокс и за мен. И ги е страх не да го демонстрират, а да го признаят пред да себе си. Да, не е нужно да демонстрираш. Което е страшен ужас. Ти представяш си какво да живееш прямо в едно тяло, да искаш нещо коренно различно и да има да, семейството ти да ти казва това не е правилно. Да. Това е ужасно. Аз даже не съм си го представила, съм си говорила с много мои познати и им казвам и те ми казват, примерно моето семейство не ме приемаш. Так, как издържат тия хора? Аз смятам, поне не съм срещал такива хора, които, нали, съобщават да. На родителите си. Ти представяш, събирате се на вечеря. Много яко. Да. Ебала. Да. Със сигурност всеки един родител му е поне странно. Да. Но... Вашите родители как? Аз имам щастието да имам страхотни родители, супер. Които много обичам. Много се радвам. И ме подкрепят във всичко. Ти за това играеш. Защото родителското... Не, играеш. В смисъл, че родителската подкрепа е много важна. Абсолютно. Аз съм и много благодарен за това, за възпитанието, което са ми дали, защото аз се смятам за възпитан човек. Може да звучи така високомерно, но смятам, че съм възпитан и смятам, че те са ми дали наистина една основа, която е доста добра. Изпращам много адмирации на твоето семейство, целувки и повече хетеро или повече хомо приятели имаш? Думата приятел за мен наистина е скъпоценна. На колко човека може да кажеш, че са ти приятели? Три. Трима човека? Да. Само? Да. Браво. Това е титла, която не се раздава тук, така, за мен. Добре, че разграничаваш думата приятел от познат. Абсолютно. Ево. На мен ми е изключително приятно с теб. Благодаря но ти. Но все още сме само познати, дали с потенциал да бъдем приятели. Има една голяма въпросителна. Зависи дали до вечера ще се напием или не. Защото след определено петие на мен всички ви стават приятели. Аз имам тук. Така ли? Да. Кво това? Ами не знам. Само да си казвам, че ето тук господина зад камерата лично ти го сипа това розово питие. Няма да го казваме какво е. Гостоприемен екипа. Нали? Професионалист. Истински професионалисти. Споделял ли си, че има много повече взаимоотношения с споделял си, че си има много повече взаимоотношения с хетеро мъже, отколкото с хомо мъже. Mm-hmm. Защо е така според тебе? Нямам представа. То всъщност, реално погледнато, мъжете с които съм имал взаимоотношения, те няма как да се нарекат хетеро, защото те са били с мъж. Реално е така, тоест... но в началото те са били твърдо насочени само към женски. Да, може би е било така. И странното е, че мъжете, хетерото мъжете, с които съм бил, де. Те дори и след мен смятат, че са хетеро. Това, между другото, страшен проблем според мен.
техен. В тяхната глава. Момичета, нямам... пазете си мъжете. Не, не, нямам интерес към обвързани мъже, женени мъже, никакви. Добре, как се случва един мъж, който е сигурен, не харесва мъже, ти се появяваш прямо в някакъв прекрасен момент, почвате някаква комуникация и се стига до любов. Как така се случват нещата? Трудно. Много трудно. С много търпение. Защото, от твоя страна или от съвкупно? Честно казано, повече от другата страна, защото аз имам изключително много бариери, които несъзнателно съм поставил пред себе си и ми пречат в комуникацията, когато искам да допусна някого близо до мен, когато искам да изразя своята емоция. Малко ми е трудно, защото, както ти казах, имам около 500 бариери пред мен, които... всъщност аз се радвам, че са там до една степен, защото ме пазят от много неща. Изключително те предпазват. И са ми изградили така един щит около мен, който не допуска, нали, някакви такива токсични ситуации. Разбира се, по някой път се случва да ги допусне. Защото не съм тук полиграф. Да, абсолютно. Да. За сега. Никой не знаеш какво може да... До някъде съм. Трудно някой може да ме излъже. Добре, когато са те лъгали, говорите в тия, специално в тия взаимоотношения, ти тръгвал ли си веднага на момента? Имам ситуация, в която не съм. Да. Това всъщност е и първото ми влюбване. Да. Да, така. О, усетих, че... добре, първото ти влюбване всъщност пак ли хетеро мъж беше? Ами аз не съм в взаимоотношение с не хетеро мъж. Не знам, то звучи странно, но... Всъщност, да, така като го кажеш, наистина звучи странно. Ами то си е странно, но го казвам от гледна точка на техните възприятия за самите тях. Което, нали, щом те си мислят, че са хитра, окей. А добре, на тебе не ти ли отнема много време да убедиш той човек, че те харесва? Не, защо трябва да убеждаваш някой, че те харесва? Ами защото той първо не е наясно с себе си, уче извън. Второ, ти се появяваш, ти имаш 500 000 барери. Ти се чуеш как да се изразиш. как се случва спойката в някакъв такъв момент? Айде, обясни ми. Това, което ти казах за търпението и за бариерите, то по-скоро се изисква за това да ме опознае в дълбочина. Наистина да докосне моите най-съкровени, така, които се пазят чувства от всички. Емоции, чувства, да, емоции, точно. Да. Да. Добре. Нека да си поговорим директно за секс. Хетеро мъж, с тебе. Как... Той хетеро мъж, той не е правил секс с друг мъж. Той не знае как се случват нещата. Ти се явяваш един преподавател в даден момент. Да, не ми и какво правиш? Как ги обучаваш тия хора? Абе, честно казано... не искам да съм вулгарен, ама... те са ми така... То си им идва отвътре. В смисъл, аз вярвам, че нямала сега тук до там. Секс. Да, така. Желанието е достатъчно голямо и всеки един човек дава максимума от себе си да задоволи другия. Нямало е, не ме пипай тук, не ме пипай там, направи го по този начин. Имало е, сега няма как с всеки да си пасваш перфектно. Абсолютно, да. Със сигурност трябва да има напасване в тези ситуации. Течение на времето. Да, да. А за тях шок ли е първия път? Да. И да, и не. Според зависи от човека и неговата психика, неговото мислене, до това колко е осъзнат той. Споделили са ми хора, че наистина им е било много шоково. Със сигурност. Съм имал случаи, в които хора са били, ами аз не очаквах да е, нали, чак толкова да съм интуит. Както да, се да, казва. Да ти хареса, да твоето нещо, да се направиш нещо, което си искал да направиш цял живот. Да, знаеш ли, повечето мъже, които изобщо търсят комуникация с мен, са хора, които смятат. Така. Това, което коментирахме малко по-рано, че хомосексуалните те са лесни. Давай. Да, давай. Влизай. Да. Да. Ръги да влизай. Казваш, става, което... Не точно така. Не така. Има, далеч, както има леки жени, така има леки мъже, така има леки хомосексуални хора. Има, аз съм виждала секс на много яко гей парти, директно на бара. Което мене ме радва, човек. Защото в крайна сметка имат силата и възможността да го направят. Аз смятам, че това е много личен момент и нека щом хората им харесва да го правят. Не се прави на добрата самарянка. Не би го направил на Не би го направил на публично място.
Ако има публика, не. Why not? Принципно, обичам адреналина. Точно, нямам никакъв проблем с адреналина от това някой да не те види, когато се криеш. Да. Защото всеки е правил секс на публично място. Ако някой ми каже, че не е, ами... стай, нали, хляб ядеш. Да, но... нека да не се лъжим. Да. Нека да не се лъжим. Да. но смятам, че точно този адреналин е доста приятен. Приятен е. Кое е най-странното място? Но не да го правиш пред хора. Кое е най-странното място, къде си правил секс? Странно нямам. Наистина нямам. Публично. Коментира... преглътни, ако искаш пини си ми кажи. Окей, мога да кажа, не знам дали е странно, публично е, но е на спасителен пост на плажа. Доста интересно. Да, всъщност беше и супер романтично. Мисля, че си харесал си като малко спасителен на плажа. Не. Може би си бил вдъхновен на това. Не. Как се случи на спасителния пост? Защото аз съм от Варна, не съм права. Да. Правила съм секс на плажа, но точно на спасителния пост не съм. А пък аз там имам нова цела живота да правя на спасителния пост. Отбатко и какво беше романтично? Вечер, сутрин, кога беше? Вечер, то изобщо нали, не беше планирано. Е, със сигурност да, смисъл. Каше, какъв прекрасен спасителен пост искаш да правя да. Не имам такъв момент. Беше човек, с когото комуникирах много дълго време. Така. И това беше първият път, в който ни се случи. Любовта. Сигурно казано любов, но... Тък-тък, да, язък. Цак-цак. Добре, право се сега за една вечер, предполагам. Да. Не е моето. Не е твоето. Не е моето. В повечето ситуации в моя живот. Ако съм в някоя ситуация, в която няма да лъжа. Изобщо няма да лъжа. Mm-hmm. Ако съм в ситуация, в която не ми се занимава с тебе, нали, да, харесвам те чисто визуално и наистина ме привличаш достатъчно. Защо не? Ако си... нали, човек се съкъла си и няма след това да тръгнеш, о, аз бях с тоя, правих това, правих това, о, аз тоя, нали, mm-hmm, знаеш как говорят mm-hmm хората. Ако е такъв човек, няма да го направя, колкото и да ми хареса. А как ще го разбереш, ако се запознал, деца вика, излезнал си някъде, пинал си, готино ти е. Такова не ми се е случвало. Да ти се случва някъде да излезеш заведен и да си забереш така. Такова не ми се е случвало. Случва ми се да има някаква закачка флирт. Да, да. Но допир не, никакъв. Особено сексуален. Браво на тебе, бе. Ти падаш крепостта. Пази си, то да не е за всеки. Ето, викаш, не може е така. Моето тяло да раздаваш. Да си даш те. Ами не, аз смятам, че... Деви ти казах, за мен това е нещо супер лично. Да, така. Не мога да го дам на Драган и на Петкан, защото... И сега гледаш следващото, сега ще се казва Драган. Какво прави? Ами нека да се казва. Тогава ще му поканеш пак и ще разкажеш. Извинявай. Да, ще му се извиня. Какво мислиш за хората, които искат да сменят пола си? Смятам, че това е напълно окей, ако наистина осъзнато се чувстваш не на място в тялото си, в кожата си. Ако смяташ, че душата ти е женска или мъжка и искаш да промениш това нещо, за да си пасва и да живееш по-щастливо, съм напълно окей с това нещо. Българина, според тебе дорасва ли толкова, че... Не. Чакай първо да стикнем с хомосексуалните хора. Вика стъпка по стъпка. Да, бавно, да. Първо не да може... свикнем с бисексуалните, после да свикнем с хетеросексуалните. А, бе, сякаш на пазарък ми прави впечатление, че са почнали да свикват с бисексуалните. Жените. И някак си да се кефят на жените. А къде са мъжете в цялата ситуация? Мъжете, които ще ги яри. Остави ги тях. В чужбина е корено различно. За съжаление. Колкото никога не съм искала да го казвам, защото аз харесвам България. България е прекрасна държава. Абсолютно ясно. Хората са малко, как да го кажа, без да ги обида. Закостанели. Ами то това да си е факт. На какво се дължи това според тебе? Ами на сбор от доста неща според мен се дължи. Смятам, че хората и ежедневието им ги напряга работата, чисто финансовото им положение, случките в живота. Едва ли само ние нямаме пари, човек? Не, имам предвид, че тепнете ли напряга в дадена ситуация? Че нямаш пари? Ми да. Ами естествено, да. Да, и някой, и в мозъка ти някой те изнервя, защото... Нали... Това, че нямаш пари, нямаш възможност, не означава, че трябва да си го изкараш на някой друг. Не само това. Дори това, че ти не харесваш самия себе си, е много, много, даже доста често срещан повод човек да хейтва някой друг, да, който харесва себе си. Да, да избиваш комплекси. Чист пример ти давам с себе си. Така. Смятам, че това е най-добрият пример, който мога да дам, защото съм го изживял.
аз стигам до момент в живота ми, в който уважавам себе си, харесвам себе си такъв какъвто съм. И го показваш. И нямам никакъв проблем с това, нито кой какво мисли, нито кой го харесва или не. Всеки да прави каквото си пожелая. Обаче идва Драган. Моя любим Драган. Моля ви. Поздрави на всички драгановци. Поздрави на всички драгановци. Точно така. Идва Драган в определен момент. Той, примерно, не харесва, че е с наднормено тегло. Вижда, че аз не съм с перфектното тяло, но съм уверен в себе си. Има такъв пример в TikTok. Има ти едно не момиче. Си с перфектното тяло. Погнеш ли крака с тебе? А, не, имам корем малко да чистя, защото... Обичам, много обичам тестени изделия, направо. Мисля, че всички ги обичаме, не само ти. Да, трудно. Но да, това, което каза преди малко за избиването на комплекса, някакси е... това от години така. Да, и не се променя. Но в момента комплексите са много повече. Защото заради имам... социалните мрежи. Абсолютно, да. Нека да си го кажем. Да. Това нещо, това което ни издържа, защото предполагам и мен и тебе, имаме прекалено много ползи от социалните мрежи. Mm-hmm. Какво правят те хора, които виждат едни перфектни тела, едни перфектни муцунки? Те в един момент виждат тебе, виждат те без грим, виждат те с грим, ти нямаш проблем да се показваш. И почва да има хранеш отдолу. Да има ти си такъв, ти си унакъв, ти си окей с това, че си гей, ти си окей с това, че прено, някакви хора няма да те харесват. И те почват да се нервират. Ами... Какво можеш да направим? Да, какво можеш да направим в тази ситуация? Кажи ми. Аз наистина не знам какво мога да направя в тази ситуация, освен да продължа да бъда себе си, да игнорирам тази част от коментарите, които наистина не ми носят нищо. Mm-hmm. Ама никаква стойност. Какво всъщност да правя с тях? Стойност. Колкото повече коментари имаш, толкова повече хора достигаш. Ако това ти е цел. Да. Тебе, каква ти е целта? Целта ми винаги е била и винаги ще си остане да се забавлявам. Mm-hmm. С това, което правя, смятам, че ако човек не изпитва удоволствие от нещата, които прави, независимо какво е това, няма смисъл да го прави. Конкретно за видеята, ако говорим, ги правя, защото ми е забавно да го правя. Забавно ми е да ги гледам, да се смея там на себе си, на тъпотията си. И имаш какво кажеш също? Ами на понякога, да. Връзвам две изречения. На момента го правиш просто е така за фън. Да. Абсолютно. Има такива, както каза ти, които ни носят дивиденти, със сигурност. Добре дошло е винаги. Нека да го кажем, защото те почват хора, мислят, те гледай, седат и си правят на идиоти и те в крайна сметка не варят пари от това. Знаеш ли, има много малко примери за добри инфлуенсъри, колкото и хората да не харесват тази дума, инфлуенсъри в България. Ма тя е сякаш грозна дума такава. Не, тя е страхотна дума. Да, това да имаш влияние върху някой друг е нещо страхотно. И си мислят, че е проститутка, е, gay for pay, да. Жигало или, не дай си Боже, сина им преноста на инфлуенсър, те ще се самоубият, разбираш. Да, ами защото не е доктор. Не е доктор. Ей, какво късна е доктор? То пак е принома да изкарани 2-3 хиляди на месец. Със сигурност. Съвсем спокойно. Но това е така от време уно, ако не е професията, която... Ти какъв искаш да станеш, като беше малък? Каква ти беше мечтата? Искаш ти кажа, че не си спомням. Е, то е било все пак толкова отдавна. Да. Искал съм да бъда много неща. Моето семейство, аз съм от семейство на музиканти. Не знам това, коментирал ли съм го с теб, но изненадам. Не сме. Майка ми и баща ми са музиканти. И двамата и свирят и пеят. Майка ми е завършила флейта, баща ми свири на акордеон и на клавир. Баща ми пее уникално, майка ми пее уникално. Страхотни са. А ти пееш ли? Аз ме съм чувала нещо с пеене. Има нещо, но нешлифован диамант, деца вика. Ами може да започнеш. Можем ли да видим? Галина, направи нещо. Алфа мюзик. Алфа. Според мен би справил много добре в фанала по-фок. А би ли направил по-фок парче? Да, бих. 100%. Абсолютно бих. А би ли направил нещо различно от по-фок? Да, бих. Всичко. Пускай един албум сборна китка. С Кичка Водурова бих направил един дуайт. Мижа в интерес има там, така няма че не може. Няма да има мижа в интерес, когато между двамата и ти във миналото. Всичко ще бъде топ. Да. Добре, значи говорихме си за музика. Галина, моля те, направи нещо по въпроса. Това момче е нещо... Инстаграма отдолу да ми оставиш. Естествено, ще сложа тук, ще блестиш. Има... Ако трябва и номер. Така. 08. 8. Така. Другото на лично. Добре, заговорихме за смяна на пола, малко се отпреснахме от темата. Ти искал ли си някога да бъдеш противоположния пол?
Не. Да бъда жена. Чисто от любопитство. Да. Смятам, че всеки се е замислил какво е да си жена, нали, мъжете и жените. Какво абсолютно да, си мъж. Да. Абсолютно да. Но да, да съм, не. Да тръгнеш да правиш не, вече някакви трансформации има предвид. Не, нямам нищо няма против това нещо, но не е моето. Определено се чувствам. Слагал ли си токчета, рокля? Не. Не. А, рокля да, да. Колкото се, да се видиш, да се било е чисто за... Мога ли да използвам лице? Разбира се, да. За тъшака е било. Е, ми да. Не е било нещо. Абсолютно. Аз съм слагала също между другото. Помня като по-младичка. На моменти даже съм си мислила, какво че харесвам... Какво слагала си рокля? Не, костюм. Вау! Каква е изненада? Слагала съм костюм като малка и помня, че така, примерно като бях в банята и си правих цялата коса с шампуан и нарочно си слагах така отпред, като момченце. Да. Аз бях много маничка и тогава, в смисъл дребна и малка. А вече ти в момента си голяма и висока. Да, да. Баскетболистка, волейболистка. Волейболната ми кариера приключи. Националка. За съжаление, да. Поради високия ми ръст. Еми, да. Да, имала съм такива моменти, където чисто любопитно съм искала да приличам на момче, за да видя как бих изглеждала. Да. Явно ти си имал такива моменти, не съм да, сама. Абсолютно. Не, не си сама, не си луда, не Богу. Си нормална Слава си. Слава Богу, бях се притеснила, че ще има нещо. Не, нормална си, всичко е наред. Бих участвала в драг шоу. Да, между другото, знаеш ли, много искам човек, който се занимава професионално с това нещо, да ме преобрази. Mm-hmm. Имаш ли пак си любимец тук българин? Аз не искам да обидя никой. Бенедикшън? Коцето го познавам, коцето е страхотен. Между другото, сега момента да те покани. Коце? Скажи ми приивка, коце. Коце, много го харесвам коцето. И аз го харесвам. Че не съм имал възможността все още да разговаряме и да се познаем наживо. От комуникацията и нещата, които съм виждал от него като човек, mm-hmm. ми харесва много. Супер. Но... За драг шоуто, кажи си, кажи да. Си. Аз следя хората, които са нали, от LGBT обществото, знаят за RuPaul's Drag Race. Това е аз също го гледах. Да. Браво. Да. Има хетеро хора, които го гледат и това е защо супер ебола. Защо няма? Смисъл, какво ами още не знам, има това? Не знам, не знам. Аз лично се възхищам, понеже съм виждала такива травестити. Знаеш ли, че травестит в България е обидна дума? Да, знам, но няма нищо лошо да се използва. Да, всъщност... няма дума на български за драг куин, смисъл превод, който да е адекватен. Как, смисъл, аз съм, така като кажа травестит право на публично място, хората си кива се обръщат. Да. И ме гледат супер лошо и аз казвам, добре, защо? Виждал съм травестити, които са доста по-подръжени и доста по-добре изглеждащи от някои жени. Да. Колкото и тъпо да прозвучи това. Да. Има, признавала съм си, че има фетиш да правя секс с травестит. Ти имаш ли подобни желания? Не. Не, чисто и просто, защото естетиката, която харесвам да. В партньора ми не е женствена. Какви мъже харесваш ти? Уверени. Как се преглъщаш ли преди да кажеш? Не, замислям, че се представи и вече имаше визуализация. Такъв... Задължително визуализирам първо. Да. Представям си го мотивиран, така. Уверен, забавен. За мен е изключително важно. 100% трябва да забавен, да. Да, чувството ни за хумор да съвпада, защото ако не ми е смешно с тебе... По-добре не пусни. Най-добре изобщо не идвай. Чисто визуално, как трябва да изглежда горе-долу един мъж, за да може да те впечатли. Тук мога да говоря много, защото знаеш, всеки дава, иска и това, време. И това, и това, и това, пък като дойде... конкретният човек. Чичи ти Петю с коремчето. Драган, като дойде. Да. Правиш компромиси с много от нещата, които си си казвал, че искаш човека до теб да притежава. Добре, как би изглеждал един перфектен парфюм? Парфюм? Не го ли? Днеска нямам дикция, разбираш. Как би изглеждал един перфектен партньор? Визуално. 1,90 плюс. Минимум. Така, добре. Защото аз съм, нали... Всички кон. Баскетболисти и волейболисти моля, нека да не острят уши. Да. Рус, брюнет. Нямам предпочитания относно цвета на косата, нито цвета на очите. Така. Имам предпочитания от това. Към това да е спортуваш човек, нямам предвид изрязан... С всичките му там фибри, работи. Да се виждат, да. Не, не е химик. Да не е прекалено. Да. Разбираш ме. Добре, Галин, харесва ли ти как изглежда?
Галина красив мъж, но не е естетиката, която... Не е твоята естетика. Да, добре, нека да сравним. Ми е красив, бих казал така. Мъжът за мен трябва да е... По-груп искаш да кажеш, въпреки че и той е груп. Трябва да е грозно красив. Разбираш ли? Аха, разбрахте. Да. Трябва да има нещо грозно, но пък да кажеш... Да, да. Да кажеш, има нещо, което ме грабва в крайна сметка. Да. Абсолютно. Добре, ако можем да изберем една известна популярна личност в България. О, в България. Иво Ръков. Да, въпреки че няма нещо грозно в него точно. Това ще ти кажа, че доста кен тип. Да, много красив, наистина е много красив. Много красив момче. Иво Ръков, да, и аз го харесвам. Не, много е красив. Какво мислиш за стигмата, че известен човек не би имал взаимоотношение с обикновен човек? Ами, че е глупост. Ти би ли имал взаимоотношение с известен човек? Някой много популярен. Ама много популярен. Зависи от човека. Честно казано, не си избирам хората по това дали са известни или не. Избирам ги по това 100%. Какви качества имат, чисто като хора. Ако ми носят нещата, от които имам нужда, да. Не би ли ревнувал много? Да. Защото около популярните хора има много повече внимание според мен. Ами, ревнив съм и да не е популярен. Колко си ревнив от 1 до 10? 40. Кое е най-странното нещо, което си правил от ревност? Кажи си да е, кажи си. Не, тук не хапаме, няма проблем. Не е много добре да го споделям. Отгоре. Голяма простатия. Преследвал ли си хора? Преследвал, да. Ровил ли си в телефона вечер? Не. Никога. Да, вечер, да. Да. Викаш през деня не, обаче да, вечер. Да, опитвам се да намеря някакви неща, които... Намери ли в крайна сметка? Да. И? Който търси, намира. Ама добре, бе, защо ровиш там, къде ще намериш? Тогава? Защото нещо чувърка ли ме, значи и има нещо. Ама ти така не това нещо трябва да изчезне. И какво направиш след това? Ми приключих взаимоотношението. Тотално. Да? Краен съм. А защо така? Не би ли дал шанс? Давал съм и опитът ми показва, че шансовете хората ги пропиляват. Ей така. Не, не бих дал шанс. Ако кажа край, е край. Е край. Тотално. Ако съм с тебе, съм с тебе. В двете крайности. Леле, колко се равни в 40? Даже малко така снижиха, ама. Нямам думи. Аз като бях малка, бях много по-равнива. Това ще влезе в TikTok. Колко се равни в 40? Видя ли го обаче? Вече клипа. Визуализирах го, да. Като бях малка, бях изключително равнива. В момента някакси вече съм... Вече съм на 22. Да. Опита на ниво. Това е мъдростта на годините. Тук е. Вече съм толкова широко скроена, че дори ако видя нещо, директно ще го питам, просто секс ли е или има отношение? Да, ти даваш вид на широко скроен човек. Което не е обида. Не е обида. Не е обида. Аз знам, че не е обида. Не, аз нямам нищо против всеки да прави това, което иска и да живее спрямо своите разбирания. Но ти си крал. Ти си так. Няма средно положение. Просто в моя свят, с моя партньор, няма средно положение. А би ли си пуснал партньора някъде, прено излиза петък вечер и ти казва, може ли да излезна без тебе? Какво ще направиш? Няма такъв вариант. Няма да имам партньор след това, не, шегувам се, това е прекалено, но ако знам с кого и къде, ще пратя моя хора да го гледат. Не знам какво бих направил. За сигурност филмите ще са в главата. Леле. А по смисъл, ще пишеш ли цяла вечер или ще го стежа се? Цяло не. Половината. Да, докато се прибера. Докато му стане тъпо вече, че е излязъл на човека и после ще спра. Би ли му пратил гола снимка да се пребере при теб? Не. Оу, горките ти партньори. Не, по такъв начин да привличаш някой. Не. Искай ти пращала ли си? Риторични въпроси. Пращала съм да се прибират по-бързо. Няма какво да седи навън. Какво ще правим навън? Къв години, нали? Жена му го чака вкъщи. Гола на легло. Вечерята е готова. Вечерята, скъпи. Какво ще вечерям? Вечерята е сервирана. Да, така. С коя известна личност би правил секс за една вечер? Не, задължително да е българин. Малума. Аз също. Би се оженил. С коя известна личност би се оженил? Антони Джошуа. С коя известна личност никога, ама никога не би седнал на една маса? Чакай, защото съм много. Давай, имаме време. Не искам да сколагим. Защо? Защото смятам, че хората като него са причината в обществото да има едно такова наложено мнение, че всички хомосексуални хора са злобни, противни, заядливи.
Разбираш какво е така. А, реално не е точно така. Да. Добре, според мен той е направил някакъв образ пред камерата. Ами нека, ама той влияе на цяло общество зад него. И викаш, заради това доста хора страдат. Такова, че да жив и здрав човека, щом го кефи, ама просто мен не ме кефи. Еми, черешката на тортата, ако се решат да ти не, се обадат... Не, няма да... Мога да правя само омлет. Мога да правя баница. Което е страхотно. И почти мога да... А, макарони мога. А мусака можеш. Почти. Какво значи почти? Ами, как така? Или си бравен, сигур... или не си. Или мога да правиш музика, или не мога да правиш музика. Си имам нужда от сериозна нещо? Помощ. Искаш ли да се събрам да направя на мусака някой път? Ама за пред камерата? Да, но познавайки те, знам, че твоите мисли... Музаките ги свързваш с други неща. Да, с 69. Обичаш да правиш 69? Така и така тръгва. Обичам да правя всичко с любимия човек. Браво. Така ще ти отговоря. Това е много дипломатичен отговор. Ами, харесва ми. Да, барам се. Все пак говорим. Си като, в момента искам да ти кажа, че си като гербаджия, който е готов да пребере европроекта и така тънково се кото. Гербаджия. Цак, цак. Кажи ми каква е разликата между секса и любовта? А, едното е емоция. Не, двете са емоции. И двете не, са... Секса е консумацията на любовта за мен. Кой? Кой? Той. Така, секса е консумацията? Е консумацията на любовта. Чакай от една сега. Любов. Чисто говорят и сексуално. Mm-hmm. Секс, животинско чукане, млатане, мандръсане. Яко! Нали, сещаш се, ей така. Аплодисменти. Любовта, гушкане, галкане, целуване, гледане в очите, казвам те да те обичам. Кое ти харесва повече? А може, не може ли по средата да е? Аз мятам, че по средата е да има секс. И да. Обичам те. Ами разбираш? Така. Ние ще станем приятели. Аз се обичам. О, благодаря ти. Вие сте смърт от любов. Наталия Симеонова, между другото, не знам какво ти си по-скоро кобилкина, не Симеонова. Аз съм по-скоро кобилкина. Да. Ти кое по-често си правил? Любовта или секса? С огромно съжаление ще призная, че е секс. По-скоро секса. Mm-hmm. Що бе човек? Ами защото... Защо? Знам ли защо? Не знам. Просто това много не съм срещал. Да, тъжно. Ние се гледаме така и се усмихваме, е много тъжно. Любовта е нещо толкова красиво, готино. Абсолютно съм съгласен. Не, че има нещо лошо в чукането сега на хората, да ми кажат, че... Ето може го правиш с човека, който... С любимия ти човек. То пък може да е любовно чукане. Да, винаги има златна среда, да? Според мен. Да, а обичаш ли груп секс? Не. Що? Ами... Не е твоето. Не. Такива душаната вързвания, не, 365 не. Дни и така нататък няма при теб. Рязко получаваш крак в мутната и стривам. Оставаш ли да спиш при някой? В момента ли? Не, по принцип. Обичаш ли да оставаш да спиш? Не. А обичам се леглото. Аз съм домошар. А допускаш ли ги в леглото ти? Трудно. Що? Е, защото не е за всеки. Добре, да е, някой те кефи. Прави ли сте батия кес секс до преди 2 часа? Mm-hmm. И му казваш, може да станеш да стремиш? А, не. Виж тега, аз ти казах още от 9. Щом се е стигнал до секс, съм почувствал човека близък. Mm-hmm. Няма да му кажа, става и си. Ще му кажеш, може да останеш, но на дивана. Не. Да си остане, няма никакъв проблем. Щом го усещам близък, гушката ли си? В повечето случаи. Не прекалено много. Колкото да замажеш положението. Колкото да заспеш, от знаеш, това да въртиш са се, да, топло. Взема ти юргана. Неудобно. А под една завивка ли или под две спите? Аз не обичам много завивките. Лятото. Не са, а зимата? Е, зимата. Зимата под една. Ооо. И аз се взимам се. Така. Влюбен си в момента, те питах, как биш описал любовта си с една дума? Любовта ми към да, кое? Да, любовта ти към околните. С една дума? Да. А към околните? Това е трудно. Едни специални трудна? Околни хора. Да. Трудна, безкомпромисна, ревнива. Да, бих казал, че любовта ми към околните е трудна. Трудна. Наистина това е думата, която описва. И всички неща, които ти изброих до момента. А как би описал последната си връзка с заглавия на филм? Въпрос на деня, а? Как го измислих? Добре, с сценарист. Ето. Още 10 човека има нещо страшно. Как бих описал последната връзка с заглавия на филм?
погрешен завой. Не трябваше да завивам натам. В грешния път тръгнах. Така би го описал. А, не мога се сте... Сериозно ли? Ами да, аз не би казал, че съжалявам, защото ми е донесло много уроци. Но. Можеш и без тях да мина. Пикаш, може. Можеш и да. Може и без това. Полезния начин. Да. Четеш ли хейт коментари? Чета всичко, когато мисля, че те. Избирателно чета. Тоест, когато имаш време, когато си в настроение, да, стана си. Да, влизам и чета, примерно, ако имам много известия за коментари, влизам и чета коментари. Така. Ако нямам чак толкова, или пък просто в момента имам друга работа, не ми се занимава с това, не ми е това на главата, изобщо даже не ги чета. Аз лично чета моите коментари, докато сутрин съм в едно специално място. Аз си изкарала хейт коментари, нали? Да, изкарах хейт коментари. Страхотно си. Давай. Ама те само 4 човека. Само не са 4, чак ма. Толкова лоши. Е, ти си, да, ти си избрала подбрах, най-бруталните тя, давай. Подбрах, най- и така. Най-относително. Давай да ги видим. Да. Изчезвай джендър гаден. Къде? Джендър. Може ли да обсъдим? Не знаят какво значи джендър. Да, нека да обсъдим думата джендър. Моля те, кажи на широката аудитория какво точно означава джендър, защото те явно не знаят какво значи. Това е, нали, поне е толкова английски. Трябва да знаеш, че думата джендър означава пол. Точно. Както и смятам, че то пришки ми излязаха на устата да го повтарям аз в моите акаунти това нещо, но думата педал е единствено и само един лост, който задвижва някакъв механизъм. Това не е сексуална ориентация. Не знам кой по какъв начин обиждате по този, с тази дума. Горкия педал. Но да, на смисъл горкия, да казваш ми педал. Добре, волан. То точно така. Ами, джендър, джендър винаги, не винаги е означавал това. И не мога да разбера, и винаги ще означава това. И не мога да разбера защо хората си мислят, че това е супер обиждаща дума. Думата педал мога да ти обясня откъде идва, защото съм се поинтересувал. Много ме интересно. Идва от английски faggot. Така. Което означава купчина от пръчки. Така. Нещо такова. Не мога да го кажа точно какво е. Но, хваща смисъла, купчина от пръчки, с които едно време, понеже нали, хомосексуалността се е смятала за грях, хората, които са били хомосексуални, са ги завивали в килими и са ги палили с тези пръчки. Оттам идва думата фагет. Виж, той направи цяло проучване. Ами смятам, че трябва да... Да, това ти казах, трябва да си образован за себе си. Това е много гот. В смисъл, то не е готино. Гот е, да. Много е гот. Как са ги палили ли? Супер е било. О, не ме кара да се сме. Това е било топло. Да, не ме кара да сме. Така, следващия коментар. Върнете казармата. Ами, а тя я има, всеки, който пожелае, може да отиде. Би ли отишъл в казарма? Може... Да, бих отишъл да им скрия шапката. Според мен ще го направиш. Факт. Защото Игрина волята половината... не ме взимат. Казармата сигурно не няма. Игрина волята, айде да се стегнаме малко. Айде малко. Така, следващия. Братленце, малко плешевяваш. Тук не мога да си скривя душата и е точно така. Това засяга ли те? По някакъв начин ми е тъпо. Защото не искам да е така, но какво да направя? Аз съм взел необходимите мерки, посъветвал съм с дерматолог. Искам да ти кажа, че и така изглеждаш страхотно. Честно казано... И без коса ще изглеждаш страхотно и въобще няма какво да, няма какво да го мислиш. Това беше причината да се подстрижа, защото наистина имах реален проблем с огромен косопад. Използвах лекарства, които ми спомогнаха до някаква степен, но не е това, което беше. Мисля, не... добре, мислиш ли, че е нещо от стрес? Или просто... Мисля, че така съвкупно. Съвкупно и стрес, и може би. Третиране на косата. Бях направил една грешка да се изразя целия. Защо го направи? Ами защото бях супер зарибен по Game of Thrones. И Таргериан. Искал си да бъдеш Аз съм Таргериан. Ах ти. Денерис. Брати. Те сега ще пускат нов сериал, между да. Нямам търпение да го гледам, но аз няма да се изруша. И аз ги харесвам. House of Targaryen. Ще ги видим. Ще ги видим какво се направи. Yeah. Следващия коментар е също пак средностатистически, опрешевяващ българин. Това беше най-често... Средностатистически не съм. Не, не си, според мен не си. Българин съм, опрешевяваш 50%. Най-често така, нещо, което се споделяше, което е... Ти какво си чел за себе си най-гадното нещо? О,
Трябва ли да споделям такива... лоши работи. Да, пожелания за смърт, на мен, на родители. Това пък вече е, това вече е крайно. Стига, искам да ти кажа, че това е едва най-вече от... Айде да не кажа деца, но тинейджери. Те са деца. Рано. Да. Следват нашите близ въпроси. Готов ли си? Бързо трябва да говориш. Не мога да бъда по-готов. Готов си. Айде. Правиш ли нещо, от което да те е срам, ако да, какво? Не. Не те е срам от нищо, което си правил. Ево, браво. Да. Кое е най-странното? Да дам ли обяснение? Да, това е. Ами, всяко нещо, което съм направил, съм искал да го направя. Така че... Срам ме, че се притеснявах в началото на интервюто, вече не се притеснявам. Измислих ти веднага. Не, просто съм, както си обясних, дева, притеснителна девичка. В началото, ти личиш, че си притеснителен, между другото. Да, въпреки, че широката аудитория си мисли, че си така, виждаш и ги вдигаш, ГДБО влиза на земята. Така, готов ли си? Абсолютно. Кое е най-странното нещо, което си правил от ревност? Искам да ми отговориш на този въпрос. Не, това наистина не мога да го споделя. Добре, второто най-странно. Ами, преследването. Преследването. Ако можеш да бъдеш друга известна лично за един ден, коя би била тя? Риана. Защо? Защото тя е богиня. Тя е богиня. Тя няма нещо, което да не ми харесва в нея. Буквално. Няма нещо, за което да се зачекнеш, кажеш, ай гледа та. Не, тя е просто топ. Топ. Тя е топито. Човече, беше ми изключително приятно. Ако имаш някакви въпроси към мене... Но и на мен ми беше изключително приятно, може би затова толкова бързо мина времето. Много бързо мина времето. Благодаря ти, че дойде за мен. Означава изключително много, че дойде. Ние трябва да се подкрепяме. Ако искаш нещо, подарък ли ми носиш? Да. Само, виж сега, постна ми е физиономери, така че ще трябва вече да направим нещо. Просто ще направим нещо по въпроса, ама дали някой може да ми асистира и да ми подаде подарък? Да, гледаме ги изразително някои хора. Обичам, когато гостите ми идват с подарък. Обичам, когато хората идват. Е, няма как. Смятам, че... Готина. И не го правя, да не се правим интересни, не го правя, защото да ги видите, но искрено искам да ти ги подаря. Много да пробваш моите мигли. Тук има и четирите модела, като предлагам. Четирите модела? Да. Ще сложим линк, между другото, някоя маска, ако иска да си ги взема. Защото само мацка стига вече. Добре, казвам само окей. Хубаво. И момчета, момичета, ако искате миглички, чакайте да се обърнете към тази камера. Моля ви, ще ви оставя линк, направете го. Подкрепете българския шоу бизнес, ще кажа. Шоу бизнеса също. Подкрепете българския бизнес, нямам търпение да си ги слуша. Малък. Ти искаш ли ми задаваш някакви въпроси? Давам ти само на тема, между другото, не бих дала на някой. Да ти задам някакъв въпрос. Да. Така като ме поставяш в такава ситуация, на мен ми тръгва мисълта. И съответно имам много избор. Искам да задам най-правилния въпрос. Първото то нещо, няма. Което се сети. Просто нещо, което се сетя. Mm-hmm. Кое е най-странното нещо ти, което си правила от ревност? Много неприятно да си от другата страна. Ами най-гадното нещо, най-странното нещо, което съм правила от ревност, е да стана вечерта, да си навия аларма от 2:30, да стана вечерта и да рова в телефона. Чатове преди 10 толкова... години. А, добре. 10 години, това е малко странно. Чатове преди 10 години. Да, странно е преди 10 години, но нали? Самата ситуация не е чак толкова странна. Нещо като нормално. Да, просто си отдаде. За човек, който от 1 до 10 е 40 ревнив. Така че, благодаря ти за това интервю. Любослав, последвайте го в всичките му социални мрежи, TikTok, Instagram и така нататък. Оставям мигличките да ги видите и тях. Последвайте мене, абонирайте се за канал, разбира се, обичайте се, чукайте се и така. До нови срещи. Чао!